И така намира се Фамагуста, личи си предполагам. Времето за обедна молитва. Това е влизането на града. Първото кръгово движение. Лошото е, че днеска е неделя. Дано намеря отворени интересни неща. Бил съм много пъти в другата част. Ето го човека, се казва молитвата. Бил съм много пъти в другата част, която е от към Никозия Кериня, но нито веднъж не съм бил тук, затова идвам да видя Фамагуста и забравения Гост Сити.